добре казахте, почти всички условия. Имаше прекрасна публика и на двата отбора имаше хубаво време, но нямаше добър терен. Така че това беше фактор основно, който също пречеше и на двата отбора, казвам. И не можахме да реализираме също ситуацията, които имахме, и вратарем ги спаси. И като ни вкараш гол, естествено, че нормално е да натежи на отбора. Да търсим оправдание сега или на постоянно не е най-добрия вариант. Трябва да се играе, такива са условията, това ще са нещата. Лески ще продължи да се борите. Има така неизвестност в бъдещето. Трябва сега да се вземат важни решения, отново обединени и да излезем от тази изключително тежка ситуация, в която се намира вече клуба.